Още в ранните часове на деня всички, които решиха да се включат в надпреварата, бяха на терен и трескаво тренираха за предстоящето каране. Както винаги, състезателите се представяха в 3 дисциплини – слалом, спринт и хед-то-хед. Всяка изискваща определени умения, за да представи отбора на ниво. Ето и какво е настроението още в началото на съботния ден. След малко започва състезанието, не мога да не те попитам в какво настроение те намирам, защото толкова месеци чакахте и ето дойде този ден. Да, наистина, накрая дойде, в еуфория сме, надъхани сме, готови сме и което сме супер щастливи, че събираме, най-вече събираме за купона, за спорта, най-вече което е най-важно за всички, да дадем някакъв пример на подрастващите какво би трябвало да правят. Вече 3-та година присъстваме на вашето мероприятие. Кажи ми, през годините интереса към него става ли по-голям, поне по това, което ти виждаш? Да, по принцип да, всичко се разраства, като хора, като дали са туристи или най-вече също и от подрастващите. Страшно много им хареса това нещо, започват, идват все повече и повече млади хора да тренират, което това нас ни радва много. Трасето бе подготвено така, че да не се залага на максимална сила, а да бъде в по-голям процент технично. Именно тази идея на организаторите зарадва още повече участниците, които бяха сигурни, че ще си прекарат отлично. След малко влизате във водата. Започва днешното състезание, дългоочаквано. В какво настроение те намирам? Приповдигнато, както винаги, тръпката при състезание, като престартова треска е на лице. Целият отбор сме се събрали тук, оглеждаме трасето, когато имаме време, защото все пак сме и част от организацията и подготвяне на всичко за това състезание. И всички са мотивирани, много надъхан, т.е. много свеж и надъхан екип сме едновременно, така че надяваме се за успехи днес. Освен познатите ни състезатели, както в рафтинга, така и в каяка, не липсваха нови попълнения и в двата спорта. Всички бяха на мнение, че през годините те се развиват и все повече любители на екстремното желаят да опитат нещо ново. След малко започва вече и състезанието. Кажи ми какво е настроението. Всички, с които поговорихме до момента, са в прекрасно настроение. Готови? Ти как се чувстваш? Настроението е отлично. Това е моят отбор Рафтинг Клуб Атом Козлодуй. Настроили сме се добре, подготвили сме се добре и с нетърпение очакваме началото. Миналата година включихте ли се в състезанието? Миналата година само женски отбор участва. Мъжки отбор е новосформиран от около 4 месеца. И общо взето сме новобранци, сега се учим на място. А как се представиха вашите дами миналата година? Нашите дами миналата година се представиха много добре на Еврокупата и на републиканското второ място. Според мен лично прекрасно представяне от тяхна страна, а вие, момчета, днес ще успеете ли наистина да се преборите с тази конкуренция? Жестока конкуренция имате. Разбира се, надяваме се, но най-важното е или печелиш, или се учиш. Ние се учим в момента, каквото и да стане, важното е да забавляваме и това е. Виждам, че тук целият отбор е в страхотно настроение. Кажи ми, готови ли сте за днешния ден и днешното състезание? Първо, добро утро на всички зрители на Хоби ТВ. Ние сме много добре, ентусиазирани, надъхани, с много добро настроение и готови за състезание. А готови ли за победа? Ние винаги сме готови за победа, още от как сме се родили. Аз смяташе, че ще се получи, защото другите също искат първите места в различните дисциплини. Ето всички искат, ама сега ще се покаже. По-добрия ще победи. Всички ще дадем всичко от себе си. Аз силно вярвам в нашия отбор. Има ли нови попълнения във вашия отбор или вече се познаваме от миналата година, не сте същите? Имаме едно момче, ново попълнение, Тео, но той цял сезон гребе много усилено и мисля, че вече е подготвен. Значи, може би наистина сте една от кандидатурите за първите места. Винаги. Подробен репортаж от традиционното състезание по рафтинг и каяк, как се представиха участниците при отделните дисциплини и какви бяха трудностите, които срещнаха, очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.